понеже доколкото сме запознати ние с вас, тъй като ние в момента използваме този метод на заместваща терапия, когато не се подготвяме за състезание, но излизали сме преди години, когато още така, ако трябва да сме честни, беше ни страх, нямахме толкова познания как да се направят нещата. Да. И когато сме излизали от цикъл, сме използвали и добавки, и лекарства, които смятаме, че са помогнали за възстановяването на нивата. И оттам идва моя въпрос, дали тази заместваща терапия за някой индивид на, да речем, 32-3 до 35 години, 36 е най-подходящо нещо, или не бива ли първо да се пробва с тези добавки и лекарства да се възстанови малко, да се подобри собствения прием, собственото производство? Това е по-добрия вариант, но тук има и някои ограничения, защото този метод не може да бъде използван 1000 пъти. Ако някой е взел 2-3 пъти, то ще има достатъчно добър ефект от терапията за възстановяване на собственото производство. Когато обаче това се случва постоянно, някой е на цикъл 3 пъти или 4 пъти в годината, първо времето между двата цикъла не е достатъчно, за да се възстанови собственото производство. То докато се възстанови, той ще мине в следващия цикъл. И тогава няма да е много ефикасно. Сега, за съжаление, колкото по-дълго човек е на външен тестостерон, това в голяма степен влошава възможностите за репродукция. Тоест, спермограмата се влошава пропорционално на продължителността на прием на някакви стероиди, анаболни. Така че това е, може би, един от най-големите проблеми при тези заместващи терапии между циклите, че много дълго време, години наред, са потиснати тези процеси и после е много трудно възстановяването и в някои случаи, за съжаление, е невъзможно. Да. Тук искам да допълня нещо. Когато става въпрос за професионален спорт, тестостерон е основният хормон, който ни прави мъже, и без тестостерон няма мускули. Затова се прилага тази тестостеронозаместваща терапия, тъй като ако ти си състезател на високо ниво и искаш да надграждаш и всяко едно състезание да излизаш по-добър от предходното, ти не можеш да си позволиш да направиш такава пауза, тъй като когато спреш препаратите, реално тялото ти в момента не произвежда, на него му трябват няколко месеца първо да се изчисти от нещата, които си приемал, и в този период от време, в който ти не използваш препарати отвън, но и тялото ти също време не произвежда никакъв тестостерон, обикновено се губи много голямо количество мускулна маса. Да, това е когато искаш да се състезаваш. Да. Много хора са заблудени и не са наясно за това колко време е необходимо на тялото да се изчисти от препаратите, които е използвал, и колко време е необходимо за възстановяване на репродуктивността и възстановяване на секретирането на жлезите. Ако използваме тестостерон ципионат, колко време според вас е необходимо този препарат да се изчисти от тялото, за да може вече, когато не е наличен, секрецията на жлезите малко от малко да започне да се подновява? Това пак е индивидуално, но колкото по-дълго действащ е естера, толкова по-дълго време е и изчистването. На практика, ако ние говорим за всеки един препарат, и за ципионат, и за другите, има информация за полуживот. Да. И времето за изчистване обикновено е 10 полуживота на този препарат. Като ципионата полуживота му е 10-15 дни, доколкото знам. Ако умножим по 10, това си 3 месеца и повече. Да, демек, ако ти си спрял да приемаш тестостерон ципионат, в следващите 3 месеца няма как да очакваш тялото ти да започне да произвежда само тестостерон, тъй като все още в него има наличие на външен източник. Да, той като спадне под някакво ниво, започват някакви процеси на възстановяване. Ние говорим за колко може да бъде открит препарата, след като е прекратен приема. Но
колкото по-дълго действащ естер се използва, толкова после по-дълго време трябва, за да се изчисти организма и съответно възстановяването е по-бавно. Да. Тоест, тези хора, които твърдят, не знам, за собствено успокоение или за да изглеждат по-добре в очите на другите. Аз почивам, нали, от циклите, не се притеснявай за мен. Да, направил един месец почивка. Направил месец и половина почивка, това нещо реално... Не е достатъчно. Може ли да използваме по-силна дума, да кажем, че е направо глупаво да вярва в подобно нещо? Кажем, по-скоро да кажем, че не е умно. Добре, хубаво, Да не обиждаме хората. Но дори с препарати някакви възстановяването, пак за да се възстанови този баланс фин, който има между хипоталамуса, хипофизата и клетките, които произвеждат половите хормони, е необходимо доста време. Според професор Нишлак, който е един от водещите професори в андрологията, ако се спре приема на някакъв стероиден препарат и дори никакво лечение да не се проведе след това, се смята, че в рамките на до 2 години ще се възстанови този процес. 2 години никой не иска да чака, нито година и половина, нито даже и 3 месеца. И както ти каза, ако човек има за цел да запази някаква постигната мускулна маса или сила, тя за тия 3 месеца ще спадне много и просто хората, които се състезават, нямат това време. Да. Нека си поговорим малко за дозировка и ароматазни инхибитори. Ще ви дам думата вие да обясните какво означават ароматазните инхибитори. Тялото ни винаги се опитва да поддържа хомеостаза и в случая става въпрос за ендокринна система и хормони. Когато вкарваме тестостерон външно, да кажем, той е 4 пъти над нормата от физиологичните нива и тялото ни, голяма част от този тестостерон го превръща в естроген, част от него се превръща в дехидротестостерон. Дехидротестостерона води до косопат, до проблеми с простатата, а пък много високите нива на естроген водят до куп други странични ефекти. И затова повечето хора, които използват препарати, прибягват до прием на ароматазни инхибитори, които имат за цел да потиснат част от тези женски хормони, но тогава се получава като един омагьосан кръг, защото ти взимаш нещо, оттам взимаш друго лекарство, за да се справиш с страничните ефекти, оттам взимаш трето лекарство, да се справиш с страничните ефекти на второто лекарство. Важен е всъщност баланса между едните и другите хормони. И пак нещата са индивидуални, защото общо взето в здравия човек 5 до 10% от тестостерона се превръща в дихидротестостерон и така се осъществява ефектите. И някъде друга част от тестостерона има директни ефекти и 0,2% от тестостерона се превръща в естрадиол. Да. А когато човек внася външен тестостерон, малко се променят процентите, но въпреки всичко, колкото повече тестостерон внасяш, толкова повече естрадиол се образува. Естрадиол обаче е важен, защото той освен, че осъществява обратна връзка между тестостерона и хипофизата, хипоталамуса, той има значение също така и за либидото. Колкото повече масна тъкан има един човек, толкова повече естрогени се образуват. Да, тъй като самия процес... Да, той е свързан с количеството на масна тъкан. И затова един човек, който е с 10%, един с 30%, няма да е еднакво количеството. В крайна сметка добре е да се балансира и когато се приемат някакви такива ароматазни инхибитори, които те да бъдат в малки количества, като може като някакъв критерий да бъде долу-горе, колкото ти е по-висок тестостерона от нормалния, долу-горе толкова да се поддържа по-висок от нормалния и естрадиол. Да, но това може Тъй като ако имаме много висок тестостерон с много нисък естрадиол, това няма да доведе до особени ползи.
ще има доста странични ефекти. И затова големите дози от тези препарати не са препоръчителни по тази причина. Тъй като трябва да се поддържа този баланс между двата вида хормони. Не трябва да ги игнорираме и да смятаме, че те пък са вредни, нали, и да се стремим да ги потискаме. Да ги махнем и да няма никак и да са пък ниски, даже и под нормата. Да. Следователно би било подходящо дозите на тези лекарства да се определят спрямо кръвни изследвания и показателите на Да, това е абсолютно задължително да се правят кръвни изследвания, докато се вземат тези препарати. Това важи дори за хората, които ги вземат като заместваща терапия. Да. Там е абсолютно задължително да се изследват и простата специфичния антиген, тъй като това покачва риска от проблеми с доброкачествена хиперплазия или пък с карцином, с рак на простатата. Също така, нали, казах в началото, че анаболните стероиди са използвани за лечение на анемията и те всъщност приложението им води до покачване на хемоглобина и хематокрита. Като хемоглобина, това е субстанцията, която принася кислород, но колкото повече е хемоглобина, се покачва и обема на кръвните елементи, т.е. кръвта става по-гъста, по-трудно течаща и води до по-голям риск от образуване на тромби и запушване на както на артерии, така и вени. И когато се случи такъв проблем, ако е засегната съд, който кръвоснабдява важна част от организма, човека може да получи инфаркт, инсулт, да има запушване на крайниците на артерии с най-лошия вариант да се раздели с част от крайника си. И това са доста неприятни странични ефекти. Затова е абсолютно задължително, дори при ниски дози тестостерон да бъде следен, да има изследвания кръвни, а пък при по-високите трябва даже по-често да се прави това. Да. Ние с Ники, може би... Да не казваме голяма дума, всеки месец. Всеки месец може би... Зависи, ако имаме някакви разминавания по-често, около 2 месеца. 2-3 месеца пускаме... Да, значи долу-горе 2 месеца е някакъв така... То пак зависи от дозата и колко склонен е човек към някакви нарушения, но нали, общо взето 2 месеца, да кажем, е някакъв оптимален срок. Сега ако при някой се налага, може и по-често, при друг път малко по-рядко. Разминавания. Нали, не всеки път това, че ще видим един показател извън нормата, означава, че ни трябва да се шашкаме и в някои случаи просто трябва да се изчака и да се повтори отново, а не да вадим заключения по една стойност извън нормата, защото може да сбъркаме и шансът е доста голям. Тук трябва да се включват, разбира се, и чернодробните показатели, защото като се имат предвид страничните ефекти на тези препарати, шанса да има отклонения там също е доста голям. Пак е въпрос колко тежки са, защото ако един ензим е повишен там, примерно не е 40, ми е 50, това не е никакъв проблем, но ако той не е 40, ми е 200, вече си е сериозен проблем. Тук вече много зависи, нали, какви препарати се използват. Както вие казахте, оралните препарати товарят доста повече черния дроб. Със сигурност оралните препарати, минавайки първо, като са поглътни лекарство, като се вземе лекарство, то първо минава през черния дроб, така че голяма част от препарата още при първото преминаване на кръвта от червата минава през черния дроб, така че това е органа, който най-първи ги посреща тези. Той отнася по-голямата част. И за съжаление, затова той е най-потърпевш. Това го повдигнах като тема, защото повечето деца, младежи, първото нещо, което биха взели е метан, стромба. Хапченце. Защото не искат за повечето хора. Неприятно е да се будат. Гадно е, боли, не е приятно и повечето прибягват към хапчета. Тук нали, все пак мисля, че е важно да споменем и за качеството, защото когато едно нещо не е взето от място, където има гарантирано качество, никога не би могъл да знаеш какво точно си получил. И един от
начините да се спечели повече е всъщност те са два, които поне на мен са ми известни, да получиш по-малко, отколкото си платил. Нещо, за което се твърди, че са 10 мг, хората да са ти дали 6. Това е добрия вариант. Често срещано. Да, но това е добрия вариант, защото ти знаеш, че получаваш същото, което искаш, просто е по-малко. И лошото е, че ще дадеш повече пари, защото няма да получиш този ефект, който очакваш. Да. Но другия вариант е, когато ти си платиш за да получиш нещо по-скъпо, а получиш нещо, което е доста по-евтино и което има подобни ефекти, но пък по-тежки странични ефекти. Да, не знам дали си спомняте. Дали си имаше спомняте, опит. Миналата година на забравя вече. Ами, сега ще ви припомня точно за този сценарий, който разиграхте току-що. За състезанието, когато се готвих, се бях консултирал с вас за изключително високи нива на естрадиола, въпреки че съм взимал ароматазни инхибитори, нали? И установихме в следствие, понеже аз съм комбинирал 3 субстанции в този подготвителен период, няма да им назовавам имената. Важното е, че се оказа в крайна сметка, че и в трите субстанции имаше тестостерон просто. И аз си мисля, че 1/3 от количеството, което слагаме тестостерон, а то всичко е било. Да, тогава естрогенът ти беше естрадиола беше повече от 10 пъти над горната граница. 10 пъти, да. При положение, че приемаше доста високи дози аромазин. Да, възможно е да се случат. Всичко беше само пропионат. Всичко беше, аптеките не предлагат голямо разнообразие. За жалост не. В България още по-малко, което може би за щастие или пък не, но... Зависи от гледната точка. Вижте ние как реагираме, вижте ние, да. Да, но аз бих казал, че дори да ги има в аптеките тези неща, те не би трябвало да са свободно достъпни и тогава пак ще е проблем човек да се снабди с тях. Ако се спазят показанията, че те трябва да се изпишат на човек с мускулна маса за болест или с анемия или с друго, те няма да получат рецепта хората, за да си ги вземат от аптеката. 100 кила с мускули, аз анемия имам. Изпишете ми тестостерон, докторе, болен съм. Имам спешна нужда, докторе. Да, за съжаление в този случай няма да се случат така нещата. Да. Това все пак са такива употреби, които са извън препоръчаните за дадения препарат. Да. Абсолютно, и то многократно. Да. И за това и се продават по този начин, за съжаление, без контрол. Нали, дори колкото и добронамерен да е човек, който си ги купува, той не знае какво точно получава. Няма и как да знае, тъй като те не са фармацевтично качество. Да, то няма как и да се изследва. Аз имах преди някакво време случай с човек, то така с добра професия, който беше решил, че иска да заяква и си купил от някъде, от сигурен човек, си купил САРМ. Нали, говорим за селективните андроген рецепторни модулатори, които струват доста по-скъпо от анаболните препарати. Беше взел някакви таблети, имаше ефект, нали, качил масата, качил силата и САРМ няма нужда да се прави нещо специално, спираш го и толкова. Само, че при него нещата не се получиха така. След спирането се проявиха 1000 странични ефекта, свързани основно с желанието и възможностите да прави секс. Като направиха са кръвни изследвания, които показаха, че той всъщност е вземал, примерно, някакъв метан или там нещо. Някакъв най-обикновен анаболен стероид, който струва 4-5 пъти по-евтино от това, за което беше платил, но не го беше получил. Аз не мисля, че в България има сармове, които... Да можеш да кажеш на 100%, че са надежни, даже на 90%. То поначало САРМ не са достатъчно проучени, никой не знае колко са безопасни. Сега за надежни, като
някакъв ефект, сигурно вече той видял се, че има ефект. Кой не знае те колко безопасни са, било да кажем в по-краткосрочен, може би да, но в по-дългосрочен план никой не знае те дали са безопасни. Да. Никой не си прави труда да мониторира това нещо. Да, и не са минали още толкова години, откакто са се появили на пазара, за да може да се види как се отразява на хората, които ги приемат. Да, дори Както, примерно, при анаболните стероиди, защото те са от много години някои са на от пазара. много, да, някои са от 50-те години на миналия век. Да, тук малко или много руска рулетка. Макар и рядко, дори за лекарства, които се продават в аптеката с рецепта, те за да бъдат допуснати са минали през проучвания, контроли строги и пак се случва за някои препарати по изключение, нали, това е много рядко за щастие, но дори при тях се оказва, че препарата като се започне с масова продажба и се наблюдава странични ефекти, които водят до това препарата да бъде спрян от употреба. Аз спомням преди години, може би 20, имаше тогава много добър антибиотик, нов, който много е ефикасен, много полезен и да кажем ние днеска имаме такава конференция, на която се представят резултати, колко е добър антибиотика и колко бактерии са чувствителни на него. И след една седмица излиза съобщение, че е доказано, че той удължава там един интервал в кардиограмата, което води до ритъмни нарушения и смърт и беше забранен за употреба. Както слушахме за него колко е добър и след една седмица се оказа, че вече не е толкова. Тук има винаги мониториране, пращат се сигнали до лекарствената агенция, ако се наблюдава страничен ефект, който се предполага, че е свързан с лекарството. Тя събира от много места и в цяла Европа и като се съберат достатъчно сигнали за някакъв медикамент, че има някакъв проблем с него, винаги се прави проучване и се спира, докато тук никой не праща такива сигнали, никой не ги обработва, никой не прави такива проучвания и дори да има, то няма да се разбере, никой няма да каже, от това се умира, не го ползвайте. Доста мисля, че обстойно хванахме всички възможни сценарии, които може да се развият. Аз искам така, ако приемем, че финишираме това интервю, да задам един въпрос на доктора. Този въпрос го задавам, за да сме полезни на хората, които ни гледат. Ако ти, който ни гледаш в момента си младеж или мъж на каквато и да е възраст и си имал неприятен опит с анаболните стероиди, т.е. получил си хикс на брой странични ефекти или имаш затруднение, например, сега да имаш деца при положение, че преди хикс години си ги ползвал или нещо такова. Доктор, какво бихте посъветвали? Как трябва да постъпат първосигнално? Какво трябва най-напред да хванат, да направят хората? Понеже имам чувството, че много от тях изобщо не си представят колко много хормони и фактори има в нашето тяло, които могат да се объркат. Аз не мога друго да ги посъветвам, освен да отидат на лекар. Тъй като никой няма да го съди, че е постъпил по някакъв начин. Така че това е най-добрият вариант, да споделят какъв е проблема и да споделят и каква вероятна причина смятат, че е за него. И вече като се направи преглед, изследвания, ако са необходими консултации, ще може да се реши как по най-добрия начин да се отработи тая ситуация и да се разреши проблема. Естествено, с репродукцията това си е проблем. Доста хора, които никога не са приемали такива препарати, имат проблем. Но доста по-често е пък при хората, които са приемали, колкото по-дълго и в някаква степен, колкото в по-високи дози е приеман, толкова по-голяма е вероятността. Но все пак науката има различни варианти за действие. Сега не винаги са евтини, но в крайна сметка живота е безценен. Ако ти си натурален и не си взимал препарати до сега, по-добре не да изобщо да посягаш към тази тъмна страна. Това е едно послание, което бих искал да отправим към
повечето трениращи. И ако може, най-вече децата. Да. Нали? Просто те няма нищо лошо да ходят на фитнес, но пък не е редно някой да им предлага да вземат препарати и да имат проблеми още от 14 годишна възраст. Благодаря за днешното гостуване. И аз благодаря, че имаше възможност да кажа някои неща, които отдавна искам на повече хора. Да. Сигурно се надяваме това нещо да стигне до максимално много хора и да си вземат поуки от чутото. Да, и да бъдат внимателни и да мислят малко повече преди да подходят към каквито и да е Няма действия. нищо лошо преди да направите каквото и да било, да се посъветвате с някой, най-малкото да знаете, да сте наясно с конкретно за вас какви са очакваните странични ефекти. И в крайна сметка избора си е отново ваш. Вие ако решите да вземете някакъв препарат, опита показва, че никой не може да ви спре, но пък ще сте направили информиран избор и няма след една година да сте очудени, че се е случило нещо, което вие не сте знаели, не сте предполагали. Затова винаги е добре да се съветваме с ендокринолог, както правим и ние с Ники. Тъй Като се допитваме до вас, да. Да. От колко години работим заедно вече? Нямам спомен, няколко, със 3-4 сигурност. Сигурно са над 3. Да. Сигурно Аз съм са си над 3. имал съм като по-малък, тъй като не съм знаел много какво правя. И съм имал съм повече проблеми вследствие на употребата на препарати. И двамата с него сме имали доста от нежеланите странични ефекти. Ако някой от Да вас... не кажем всичките. Да не кажем голям, почти всичките. Да, повечето хора не биха споделили... Да. Ще имаме отделен клип, който ще споделим нашия личен опит с стероидите и с страничните ефекти, но мисълта ми беше, че дори това, че ние се изследваме, че се консултираме с доктор, не може да ни гарантира абсолютно, че всичко ще мине. Да, за съжаление не може. Аз лично смятам, че не трябва да се приемат стероиди и изобщо вещества, които са забранени, но когато един човек е решил и го прави, по-добрия вариант е той поне да е запознат с какво да очаква и по какъв начин би могъл да минимализира щетите от това, което си причинява. За това ви благодаря за отделеното време и за това, че ни помагате и ни съветвате как да запазим максимално здравето си. И аз благодаря и се надявам по-малко хора да си го увреждат. Да, ние също. С това приключваме за днеска. Ако ви е харесало, може да се абонирате за нашия канал, може да задавате още въпроси и да се надяваме, че за в бъдеще ще имаме още съвместни видеа с доктор Генов. До нови срещи!